Да. Здравейте хора, днес ще играем на Beat Battle. Да, с озуни съм, но не го ползвам. Как лъжа? Аз съм Jump Skills Master. Какво беше? Беги ти е самотния. Както и да е, това е Чавдар. Чавдар, кажи за да Ръдъза. Добре, може и без този смях. Така, сега. Аз в принцип съм много добър на Beat Battle. Да, той е най-добрия. Винаги ги бия. Нищо, че го смачках. Обаче, Понеже копа му бъгва и то не може да се играе той. Не, понеже са ми много пари по стройките и ми гласуват с пулп и винаги губя, но това е друга тема, иначе съм добър. Да геше Jump Master Skills, беги ти е самотния. Това вече го чух. Дай сега. Този кюнак без сменик. Ако някой цъка CSGO нека лайкне видеото. Нека само заради това. Не заради негото съдържание. Просто да го лайкне, който цъка CS. И да не цъкате CS, па го лайкнете. Няма да се разтопите спокойно. Геш, няма ли да поговориш? Аз се чувствам самотен. Не, чакай. Почва. Добре, чакай се. Team Angry Bird. Не, аз съм ужасен. Шегувам се. Геша, ужасния. Така сега, тихо се. Мене аудиото ме е ужасно просто. Моят глас е просто ужасен. Не, моя по-гаден. Така сега ще взема. На аудио моят глас е брутално шибаничък. Така, сега, моля да се тихо. Той ще ма навъкаш от идиот. Идиот с дъжд от гърмотни. Спри са. Добре, убиха ме. Ще ни изгонят, ще ни спрат канала заради обидни YouTube спени канала, идиот. Чуваш ли YouTube? Да ти пикам. Не! Чао, тази. Добре, както и да е сега, не знам как ще направя Angry Bird. Иначе съм добър на Beat Battle, вервайте ми. Да, както чуете, то е най-добре, това е много добър на Beat Battle. Ще се пробвам с нещо по-простичко, една нормална птица. Една Камила. Не, една квадратна птица ще направя. Те по принцип са си квадратни. Птиците са квадратни, шо. Всичко е квадратно, мой човек. Шома, играш в Майнкрафт, значи. Но моля, сега съм играл по 4 часа и след това като стана в компютъра и всичко ми е на квадратчета. Запомняте тези си реплики, те са класика. Кажи нещо, аз сега се строя, разказвам. Който към CSGO е компетитив, аз тука бог. Кажи за CS-а там. Какво? Нали искаш? Мога да кажа, играя, ако имаш как да ме гледат, както като си премага. Бе сега, както те сега ще пледнат в бето, естествено аз пак останах сам, не тук с още някакъв, който умея току-що. Добре, може вече да спреш. Максим. Както виждате, аз Skills Jump Master бягам. Никой нищо не вижда, ти си само глас. Сам. Естествено пак я убиха. Да. Тъй колко е 2 минути и половина, няма да успее. Не! Добре, хубаво така сега. Геш, как си там с твоите квадратни птички? Долу, горе бивам. Справям се. Шегувам се. Пусти някаква музика, бе. Чувствам се самотен. Ти си пусни сам. О, Боже, направих човешки очи на пилец. Маймуната. Маймуна, ауч! Бомбандират ми гъб. Къде ти пичам за CS? Я видя тук. Какво мога да добавя? Пуснаха така флашка. Не. Бейби. Не! Пак ли почувства? Тая песен е ужасна. Убих един от моите. Добре, Защото ме тат. Мисля така да го оставя. Не.
сложи така и най-накрая завърши така. Не. Е, така, после така, после така и... Добре как? Добре ще го направя, но просто не стана. Съжалявам. Не става да пуснене. Той защото е много добър, той е Jump Skills Master BG стиле самотна. Да. Твърде на такова високо. Добре, бе, какви са тия пилнове? Така, чакай се. Естествено, аз щеше да умре, както винаги. И аз, естествено, убих нашия. Това се. Да. Това е. Това изглежда ужасно, но как си да е. Спи ми се, хора. Ти се спи. Ще изчакаш да Спи свърши. се. Ще чакаш да свърши видеото. И колко ще е дълго? Като свърши билд батъл, сигурно. Само един ли бе? Направи го. 2-3. Хората аз учат как ти играш, защото ти си най-добре, естествено, както е. Не си знам. Jump Skills Master Време, BG няма време, 21 секунди, нищо няма да направя. Паникосвах се. Такъв живота паникьосващ се. Да, ли, ние учим. Има са 3 и той естествено ни уби. Добре, хубаво. Той уби. Мисля, че го направих, шегувам се. Базикам са, брат. Това ще е пилито. По-тълно Арсал. Забравих да го направя досъмно. Fresh Peace. О, вау. Но това ще му дам пулп. Съжалявам, това е... Иначе... Грозно. Сета е. Не, аз предпочитам да се махам от това. Това съм аз. Не, защо държиш пулп? Хайде, не е толкова зле. Come on, baby, come on. Спри с това. Добре. Аз ще седна тук тихичко, просто ще ги наблюдавам как се въртят. Като Deal. мухи без глави. Добре, Бъде. Хермис, чакай да видим този кафе. Бъде. О, боже, това е ужасно. Бъдето ли? Не знам. Тихо. Добре. Ужас, провалиха цялото. Тихо, бе! Аз ли? Не, майка ми. Не може! Добре, това тук е. Окей, това става. Окей. Бива на пикселът, така че. Не много. Добре. По-долу 495498454. Супер. Not good. Това няма нищо общо с Angry Birds. Или аз не съм играл отдавна, не знам какво са, но... Пич, това е квадрат с клюн. Това е добро. Това е добро. Може би най-доброто, което съм виждал до сега. Да му е сложил и ранг. И играе с пълни ретарди, пълни! Чакай се, не заби. Мини плеер. Какво е това? Окей. Не съм... Аз ще си мълча малко. Тук. Това го бива да горе, но... Не, всъщност не го бива, но... Поне е по темата, не е като ония първия с средния пръст. Mortal Hicks. Какво е това? Не е Mortal Hicks, а Mortal 10. Хикс, казах. Пулп. Това не е нищо. Това е някаква закривала. Знаеш какво ще е нищо? Не сега. Само не сега. No, please. No. Каквото и да е. Това е not good. Това е някакъв смотан пиксел арт. Направен от най-неподходящия материал. Един рунд ние бихме, без да даваме жете и аз, естествено съм най-добър играч. Това е good. Това е... Тревога! Не може да пустите своят нож. Не знае. Това беше сарказъм.
Тъй. Това е долу-горе good. Winner, Чолчи, Ада, той спечели естествено. 7 място! О, аз се отказвам от тия игри. Бе, това беше видеото. Благодаря за гледането и чао!